Здравейте! Днес ще обсъдим една много интересна тема по повод ваш зададен въпрос. Какви са евентуалните контролно-критични точки при производството на хляб и тестени изделия? На първо място, това е пресяването на брашното, което се извършва с двойна цел. Първата цел е отстраняване на всички физични замърсители и чужди тела, които евентуално биха били в брашното, като метални частици, като сламки, като стъклени частици и ред други такива чужди тела. Втората посока е технологична и води до аериране на брашното с цел подобряване качеството му при измесване. Втората контролно-критична точка е много важна също и тя е изпичане на хляба и тестените изделия. Така трябва да си зададете температурите и времето за изпичане, че да не може да се развият болестотворни микроорганизми като картофена болест, която се намира по някой път в брашното, но също така и да не превишавате температурите на изпичане, тъй като евентуално може пък да се отдели акриламид във вашия готов продукт. Надявам се, че съм ви била полезна. Ако имате въпроси, моля, обърнете се към мен. Желая ви приятен и ползотворен ден!